утре, вчера бях на Вечеренска, върна, утре съм в Бургас, там пак на Вечеренска. Приятно изкарвали. Да. Всичко добро. Има ли ма? Да, разбира. Майсторе, как се казвам Гайда? Как се казва? Даниил Енчев се казва. Да си шиви здрав за него. Радвам се, че ви харесва. Свириш прекрасно. Откъде сте ви? От Пазара. Аз познавам там Гайдара ви. Цанко. Да. От Силистра познавате?